Какво става, хора? Днешния епизод имам чисто нов YouTube канал, специално за вас, с чисто ново лого, с чисто ново описание. С малки май! Не! Не! Извиняйте, хора. Не! Махни се, бе! Ей! О, как ми се спря, извиняйте. Извиняйте, много извиняйте. Това е един гей. Не, аз снимам. Извиняйте, това беше малката сестра на Марти Парти. Това. Гидбата. Аха, баба. Фрукта. Така. Тихо, бе. Извинявайте, тук има едни мои приятели, които само ми казват. Да, Геренка. Оф! Аз как мога да имам YouTube канал? Ами, да влезем в YouTube. Аз ще го направя. Извиняй. Искам да имам последователи. Чук. Кой е тук? Мадята, лепа пук! Не спри да цоваш, ще ми баннат видеото, ще ми баннат. Имаш ли си топки, бе? Имаш ли си топки, бе? Майка ти е баса. Спри да цоваш, ще ми баннат видеото, ще ми баннат. Какво означава баннат? Ще ми изтрият видео, ще ми заличат канала. Аз ще залича топките. Ей! Ще ми заличат лицето от земята, ще ми заличат. Ще ми заличат лицето от земята. Майка, гали! Искате ли светели? Ана, байко, този брат отчет. Ай! Така, свети. Да! Това свинко, чекай! Свинкио, не го бутай. Аз съм свинкио дебела и искам цяла. Ама ще припадна. Значи много съм гладна. Аз съм свинкио дебела и искам селам. И с Тинки да похапна. Искам да ям! Ти снимаш ли видео? Да, аз съм много. Ой, Богдан! Пас мангал! Пас мангал! Без мангал си ти. Ти паси пес. Ти паси пес от салам. Пък ти си. Да се сбег. Ти си Майкъл Джаксън салама. Ти паси на Майкъл Джаксън салама. Пък ти си. Missile on standby. I got shot! Enemy in sight! Кой? Еме, го. На Бог. Да, и на Гогълчев месо е едно говно. Ти си голям пистолет. В циганинската лайна. Има хала. Искам сала. За целата махаля. На здраве и пар. Targets in sight! Моне! Тихо, бе! Не. Enemy contact! Не, ама тогава. Стреляй го, бе. Да, ще се стрелям тебе, твоя. Target down! Changing Sniper! На
Нападатели! Нападатели! Дай! Хей! Хей! Дай! Тук е камера! Джикваса! Хей! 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 Тя ще ми топки! Хей! Enemy Son, contact! батко! I wanna die! Айде искам да I wanna fucking die! направим YouTube. Какайма! Какане? Ешавай, бам! Не стигане. Няма да са бам! Бяха много градини, всички много Target down! на положение. Ама как да ти направя видеоканал? Знаеш ти как да си направиш видео, ама Хора, аз не ставам за нищо на просто. Ана майко! Мао! Те не те виждат това, Марук. Искам салам. Да си хапна или ще припадна. Вече е въпроса. Headshot! Леле, Target's in sight! Ненормалник. Бате, сестерата е бременна ли? Кабре... Ти ми не си. Чай, искам да я видим. Sniper down! Changing mag! Не пред хората. Мама, We've taken the lead. свинки. Get down, sniper! Enemy down! Enemy in sight! Моля, помогни ми. Да е бими. Ох, ще се насера. Ай, ти се насъра. Ей, кой чука? Бабата. Кой чука? Кой чука? Георги. Георги, кой чука? Гонки. Дженгдар Оралайн. Камерай. Как да умра? Заради теб си загуба мача и ще дадеш за Левандовски, ще дадеш около 1000 лея. Grenade out! Айде лъвка, пусти. Скибиди Левандовски. Дела, скибиди Левандовски. Ай, мате, смешно. Get down, sniper! Али си манке, не я. Индуле и дала, да, яш ми джулите. Яш ми топчите. It's in Яш sight! ми мандарините. Яш ми ябълки. Ти нямаш статини. Ела, яш я. Enemy down! Бати, ще ми баннат видеото, почвам много. Tango down! Target taken the Мохни ме бременен човек. Мохна.